България. Европейската комисия прие неотдавна проектна директива за отчитане на предприятията във връзка с устойчивостта. Целта е да се подобри потока от нефинансова информация в света на бизнеса. Сега ще коментираме темата с адвокат Лидия Шумкова от финансова група Карол и с Марина Стефанова, председател на Българската асоциация на КСО специалистите. Добро утро и добре дошли. Добро утро, благодаря. Адвокат Шумкова, Европейската директива относно оповестяването на нефинансова информация и съответно Закона за счетоводството в България предвиждат нефинансова декларация или доклад да подават само големите предприятия с над 500 служители. С новата проектодиректива обаче се предлага разширяване на този кръг лица на дружествата, които ще отчитат тази информация. Как точно? Ако направим паралел между действащия в момента режим по закон за счетоводството и това, което се предлага с проектодирективата, действително има значително разширяване на кръга на задължените лица. По-настоящем, съгласно закон за счетоводството, задължени лица да изготвят нефинансова декларация са големите предприятия, които обаче същевременно с това са и предприятия в обществен интерес. И към 31 декември на края на отчетния период имат среден брой служители над 500 души. Това е за докладването за оповестяването на информация на индивидуална основа. По отношение на задължението да се изготвя консолидирана нефинансова декларация, към момента задължени са само дружества в обществен интерес, които при това са предприятия майки на големи групи предприятия, като на консолидирана основа групата трябва да надвишава критерия за брой служители над 500 души към края на отчетния период съответно. Какво ново предлага проектодирективата? Предлага всъщност информация относно факторите на устойчивост да оповестяват абсолютно всички големи предприятия, без оглед на това дали те са предприятия в обществен интерес и без оглед на броя на техните служители. Тоест, за да отговаря на дефиницията за голямо предприятие, то трябва да има над 250 служители, но няма изискване те да бъдат над 500, за да бъде задължено лице във връзка с оповестяването на информация, съгласно новия режим. Също така много важна промяна е това, че към категорията задължени субекти са прибавени малките и средни предприятия, които имат допуснати до търговия на регулиран пазар ценни книжа. И тук отваряме една скоба. Извън приложното поле на проектодирективата остават малките и средни предприятия, чието ценни книжа са допуснати до многостранна система за търговия, пазар за растеж на малки и средни предприятия. Тоест, дружествата, които са допуснати до нашия BIM пазар на Българска фондова борза, ще останат извън приложното поле на директивата. То за сега е само едно дружество там, поне да, качено официално. Надяваме се да станат повече. Да, идеята е да се разраства пазара, да бъде... Има голям интерес между другото, така че предполагам, че това ще е важно за потенциалните емитенти на този пазар. И какво означава това, че всички публични компании на практика, като изключим тези, които ще бъдат на BIM пазара и вече са, ще трябва да публикуват такава... На BIM пазара не са публични компании, да. До някъде, да, може да прием, тъй като пак има някакъв вид отчетност и такова, но т.е. всички други компании, които са на Българската фондова борса, те ще трябва да подават такава нефинансова информация. Да, всички компании, доколкото поне на мен не ми е известно там да има микропредприятия, но... Да включим и госпожа Марина Стефанова, председател на Българската асоциация на КСО специалистите. Добро утро! Добро утро на вас и на вашите зрители. Госпожо Стефанова, стана ясно как се променя кръгът на дружествата, които ще публикуват и отчитат тази нефинансова информация. А как ще се променят изискванията за съдържание? Какво още ще трябва да отчитат задължените предприятия? Всъщност, това, което вече засегнахме като тема, съществува в българското законодателство. Законът за счетоводството припозна и прие Европейската директива за нефинансово отчитане през 2016 година с старта на прилагане 2017. И темите, които са включени там, са свързани изцяло с покритие на всички основни теми, свързани с корпоративната социална отговорност или нефинансовата дейност на компаниите в областта на правата на човека, трудовите практики, опазване и управление, въздействието върху околната среда, антикорупционни практики, въздействие и работа в местните общности. Така че общо взето работа с потребителите. Общо взето това са трите стълба на устойчиво развитие, които ние виждаме разписани все по-детайлно, касаещи, както стана ясно,
много по-голяма група, между 30 и 50 хиляди е оценката на Европейската комисия, че ще бъдат предприятията, които са задължени да спазват новите изисквания за оповестяване. Доколко те са нови, по-скоро считам, че те малко повече поставят яснота, вървят към стандартизиране. Както комисията казва, се очаква стандарт за отчитане да има европейски единен стандарт, да има през октомври 2022 година. Както за големите, така и за по-малките с облекчен режим. Така че за мен тези дейности и тези промени не са изненада. Те са в посока ясно определена и просто засилена към настоящия момент с създаване на такава рамка за прилагане и за постигане на целите, които си поставихме с Европейския зелен пакт, както и с прилагане на целите за устойчиво развитие малко по-рано на ниво Европейски съюз. Заговорихте за стандарти. Връщаме се в студиото при адвокат Шумко. Европейската комисия предлага разработване на стандарти за големите дружества и отделни стандарти за малките и средни предприятия, чиято строгост да бъде съобразена с мащаба, с размерите на тези предприятия. Има ли яснота какво ще трябва да публикуват и да отчитат като информация големите, какво малките? На този етап не, защото твърде малко време е минало от публикуването на предложението за директива. Тя беше публикувано на 21-ви, така че твърде малко време е минало, 21 април. Няма яснота в какво точно ще се състои това опростяване. Предвидено е, че то трябва да е пропорционално на мащаба на тези малки и средни предприятия. Предполагам, че облекчението ще бъде както по отношение на елементите информация, които трябва да разкриват, така и по отношение на самия формат на нефинансовата информация, ако мога да направя някаква аналогия с опростените проспекти по регламента за проспектите. Всъщност стандартите, които трябва да бъдат приети за малки и средни предприятия, се очаква да бъдат приети от Европейската комисия до, мисля, че октомври 2023 година, като за малките и средни предприятия се предвижда един гратисен период от 3 години. Тоест директивата ще започне да се прилага за тях от 2026 година. Те до тогава няма да имат задължения във връзка с оповестяването. И всъщност този гратисен период им е предоставен, тъй като Европейската комисия е преценила, че техния бизнес е в най-голяма степен засегнат от COVID-пандемията. Отново се насочваме към Марина Стефанова. Госпожо Стефанова, защо се наложи като цяло Европейската комисия да преразгледа и подсили действащите правила за отчитане на нефинансова информация? Какви са мотивите? Има ли много случаи на заблуждаваща или непълна финансова информация в момента? По-скоро не бих искала да кажа, че случаите на заблуждаваща информация съществуват, особено умишлено. Това, което винаги е било предизвикателство в сектора на нефинансовото представяне и дейности на компаниите, е техния смисъл за бизнеса. И всъщност това, което ние виждаме като доброволно отчитане, защото нека бъдем честни, нефинансовото отчитане съществува и се практикува от големия бизнес повече от 15-20 години. Глобалната инициатива за отчетност се създава през 1994 година и от тогава регулярно компаниите, може би не винаги на една година, ами по някой път на две, избират да докладват тази своя тяхна дейност, особено свързана с начина, по който искат да комуникират информация към своите заинтересовани страни навън, дали това са клиенти, дали това са акционери, дали това са потребители крайни или пък са служителите. Всъщност тези важни за компанията заинтересовани страни търсят тази информация, за да могат да създадат цялостна оценка и цялостно мнение за начина, по който се развива отделната компания в настоящия момент и плановете и за бъдеще. И реално такива стандарти има, те са глобални и аз съм изключително доволна, че комисията продължава да следва първоначалната си политика и решение да не прави допълнителен страничен стандарт отвъд вече решените такива индикатори за успех и показатели ключови за напредък, извън някаква чисто нова рамка, така че да затрудни самите компании, които вече имат такива политики внедрени. Още повече, че всъщност един от аргументите, които те изтъкват, е факта да не се злоупотребява с голямото административно бреме да се докладва по различни стандарти. Защото ако ти работиш на глобален стандарт, за да можеш на глобален пазар, за да можеш да работиш с САЩ, има едни изисквания, за да можеш да работиш с Азия, има други. Така че компаниите наистина са изпаднали в
дълго време бяха изпаднали в една такава трудност да знаят кое към кого да насочат като информация, така че да удовлетворят очакванията за прозрачност от страна на важните за тях заинтересовани страни. Интересен ще бъде, според мен, и диалога, за да може да се приравнят едните спрямо другите, защото това е винаги съпътстваща дейност, едните спрямо другите стандарти и ние да видим облекчаване реално на режима, защото единствените стандарти, които съществуват на друга страна, това са на Китай. И общо взето Европейски съюз и Китай са лидерите към настоящия момент за създаване на такива единни стандарти за отчетност, не финансова отчетност, вървейки по темата и по пътя към интегрираното отчитане. Благодаря ви. Адвокат Шумкова, има ли информация за приблизителния брой компании в България, които публикуват нефинансова информация съгласно сега действащите правила, както действащата директива, така и други регламенти, така и компаниите, които са част от и които са част от глобалния на договор на ООН? Хубаво би било да има такава статистика публично достъпна и на мен би ми било интересно да я видя, но няма. Нещо повече, даже аз не съм срещала официална статистика, какъв е броя на големите предприятия в България. На страницата на Националния статистически институт има информация за това, кои са големите предприятия с над 250 служители, но този е единственият критерий, който на нас не ни върши работа, защото първо, за да влезе в дефиницията за голямо предприятие, предприятието трябва да отговаря на други критерии. И освен това се изискват поне 500 служители, за да бъде предприятието задължено спрямо сега действащия режим. На този етап предполагам, че повечето кредитни институции, тъй като те отговарят на дефиницията за голямо предприятие, респективно са и предприятия в обществен интерес, повечето застрахователи. Ако говорим за дружествата на Българска фондова борса, 15-те компании в Софикс със сигурност покриват критериите и би трябвало и сега да изготвят нефинансова декларация, независимо дали на индивидуална или на консолидирана основа. Изготвят наистина, така, чел съм в докладите. Да, аз също, но не претендирам за някаква изчерпателност, защото не съм преглеждала всички отчети на всички компании, които са в Софикс или въобще в някой друг индекс. Така или иначе, по отношение на повечето дружества на Българска фондова борса и към момента съществуват тези задължения. Ако трябва да добавяме някакво число компании, за да направим допускане колко биха били общо задължените лица, може би има смисъл да добавим числото на малките и средни предприятия, които са допуснати до търговия на регулиран пазар към момента. Може би няколко стотин предприятия ще се прибавят, ако... Със сигурност ще бъде внушително числото. Европейската комисия извършила такава оценка на ниво Европейски съюз, като доколкото знам са взети данни, които са предоставили държавите членки при транспонирането на Non-Financial Reporting Directive. И съответно е изчислила, че към момента оповестяват информация 11 000 компании или 11 400 нещо такова, докато по новия режим задължените субекти ще бъдат към 50 000. Включваме отново Марина Стефанова, която има какво да добави по темата. Кажете. Да, бих искала да бъда малко по-конкретна към вашия предишен въпрос, защото преди, може би, 2 години, да, почти станаха 2 години, ние с екип от колеги от научните среди, но и такива, които практикуват вътрешен контрол и одит, изготвихме първото за България проучване по темата и анализ качествен за съдържанието на нефинансовите отчети на всички български задължени компании спрямо датата 31.12.2007 година. Тогава те бяха 67 с над 500 служители, но ние добавихме, границата свалихме до 450, така че общо 78 български фирми отговаряха на изискванията на тогавашната съдържание на Европейската директива. И искам да кажа, че техните нефинансови декларации, понеже си направихме труда чисто статистически да ги изброим, са с около размера над 14 400 страници. Така че информация има. За голямо съжаление, има много неясноти. Това считам, че се дължи и на липсата на абсолютно всякаква информация, подготовка и подкрепа от страна на публичните власти към тези компании. Така че те да могат, не укривайки информация, да могат да предоставят правилната и търсената информация. Защото дори и тогава, в рамките, имахме 3-годишен период за транспониране на тази директива от 2014 година, нямаше никакъв вътрешен диалог, нямаше никаква възможност за предоставяне, за приравняване на съществуващите дейности от страна на глобалния договор и комуникацията за напредъка там, от прилагащите компаниите GRI стандартите и докладването там. Така че
да има някакъв диалог на национално ниво и да се подпомогнат тези дружества да спазват съвестно, нали, те се опитват да спазват съвестно, но недостатъчно качествено тези разпоредби. И според мен това проучване и резултатите от него дадоха много голяма яснота какви са пропуските, защото компаниите в следващите години ние ги виждаме да се адаптират и малко по-бързо и по-качествено да предоставят информация. Разбира се, има дупки по разни от темите, особено насочени към правата на човека и антикорупционните практики, но считам, че с въвеждането на стандарта, в който има изисквания, нали, точни и ясни критерии и точни и ясни показатели, българските компании ще се адаптират много бързо. Тези, които вече имат културата. Другите, считам, че наблюденията ми поне за тези, които имат износ на глобален пазар, показват, че волю-неволю те вече участват в платформи подобни на EcoVadis или на B Corps, за да могат да се само декларират своите дейности в областта на корпоративната отговорност и устойчивост, така че да имат достъп до тези глобални пазари, натиснати, ако мога да използвам този ежедневен термин, от веригата за доставки, в която те искат да участват. Ще се върнем след малко към вас отново. Адвокат Шумкова, каква е практиката в България? Кой изготвя тази нефинансова информация, която трябва да се публикува от задължените дружества, счетоводители или друг вид експерти? Нефинансовата декларация е част от доклада за дейността. Като няма някакво нормативно изискване, кой трябва да я изготвя, по подобие, например, на финансовите отчети, там има изискване, те трябва да бъдат изготвени от лице, което притежава счетоводно образование и съответен стаж. Практиката какво показва обаче? Практиката показва, че се изготвят от служители, които са вътрешни за компаниите, като се подписват и приемат от управителния съвет или съответно съвета на директорите или от изпълнителния директор, ако той е оправомощен от колективния орган. Вероятно се изготвят от служителите, които имат най-добър поглед върху въпросите, по които трябва да се оповестява информация. Адвокат, т.е. госпожа Стефанова, има ли достатъчно подготвени експерти в България по тази тема, които да изготвят тази информация, свързана с устойчивостта, при положение, че ще се разшири кръга на лицата, които ще оповестяват? Вярвам, че все още имаме какво да работим по тази тема, защото към настоящия момент Българска асоциация на КСО специалистите обединява около 40 такива експерти, които имат различно първично образование и различен първичен кариерен път, преди да стигнат до темата за устойчиво развитие и корпоративна отговорност. Може би по-голямата част от тях са от бизнеса, около една, да не кажа, четвърт са представители или на академичните среди, или са консултанти на свободна практика. Към тях бих добавила още поне 60-70, защото нашите проучвания, които правим на двугодишен период за състояние и на професията на КСО специалист, характеристики в България, ако щете заплата, профил и така нататък, показват активно участие и включване на 110-115 човека. Така че толкова е малка общността. За голяма моя радост, академичните среди са изключително активни. Въвеждането на подобни курсове, на магистърски програми е една от темите, които много вълнува мен и нашите колеги в рамките на последните няколко години. Така че считам, че ще има достатъчно място, достатъчно експертиза за всеки, който иска да надгради своите познания и да ги разшири, така че да обхване корпоративната устойчивост и отговорност не като отделен елемент от процесите в областта на маркетинга или връзките с обществеността, а като изключително важен фактор, да не кажа структура, определящ вече в състоянието на зелената сделка за бизнес модела на дадената компания, където винаги е било мястото на тази тема, на масата, на съвета на директорите. Госпожо Стефанова, колко струва изготвянето, отчитането на тази нефинансова информация? Какви са разходите на бизнеса в случая? Предполагам, че са едни, ако подава най-обикновената справка за нефинансова информация. Предполагам, че са други, ако прави пълен доклад. Всъщност, мисля си, че има една първоначална, би ги разделила в следния формат. Има една първоначална инвестиция. В момента, в който компанията реши, че темата за корпоративното устойчивост е ключова за нейния бизнес. Защото до тогава ние сме свидетели на оформяне на един бюджет, който е чисто
пожелателен, с много, как да кажа, планирани дейности, без които самия бизнес не може. Дали да се държим под формата на добър корпоративен гражданин към местните общности, дали да бъдем добър продавач на продукти и услуги, които са отново с грижа на потребителите, или да бъдем добър работодател. Но отново това не включва тази качествена промяна, която се очаква от страна на Европейската комисия към всички бизнеси, които да допринесат за преминаването и постигането ни на тази цел за въглеродна неутралност до 2050 година. И всъщност първоначалното решение на компанията да започне да работи системно със своята промяна изисква вкарването на софтуер, изисква първоначално обучение на всички служители, не само в отделите, пак казвам, маркетинг и корпоративни комуникации. Изисква ангажиране и създаване на колективно знание и колективни органи, включително въвеждане на система, била тя част от ERP системите, ако се въвеждат стандарти подобни на ISO 26000, където ние виждаме интегрирана система за управление на качество, въздействие на околна среда, безопасни условия на труд, сигурност на информацията и така нататък. За какъв първоначален разход става въпрос? Ами бих спекулирала в зависимост от компанията, но съм чувала за цени на българския пазар за изготвяне на първи отчет за корпоративна устойчивост в рамките на цялостната тази система, за която говорих, между 30 и 50 хиляди. Считам, че това е висока цена. Считам, че стандартите ще бъдат много по-лесни и при положение, че има голяма инвестиция в изграждане на капацитет у служителите, компанията ще има много по-голям разход, не зная колко ще бъде точно, за аудитирането на тази информация, отколкото за нейното създаване, нали? Защото въвеждането на електронна система за проследяване, въвеждането на стандартизирани процедури са еднократни разходи. Те са сравними с всички онези, които сме виждали при въвеждане на други международни стандарти за качество, пак казах, или някои подобни. Връщаме се в студиото. Ще ви включим пак след малко. Да. Адвокат Шумкова, между 30 и 50 хиляди лева, това ми се струва прекалено голяма сума за едно малко и средно предприятие, което е листнато на българската фондова борса и ще възникне задължение за него да отчита тази нефинансова информация. Аз не мога да коментирам конкретната цифра, защото признавам си, не съм запозната с цената, която биха изисквали отделни експерти за изготвянето на към момента нефинансови декларации или консолидирани нефинансови декларации, но да, аз също считам, че основните разходи за дружествата, които те първа ще станат задължени лица, съгласно новия режим, ще бъдат разходите за одит. Вече те ще варират естествено според избора на аудиторска фирма. Тук границите може да са много разтегливи. Бихте ли дали някакъв, макар и разтеглив коридор? За съжаление, наистина не бих могла да коментирам конкретни цени. Няма как. Но смятам, че това ще са основните разходи. В едно малко и средно предприятие може би дори ще се опитат с вътрешен ресурс да изготвят съответната информация, особено ако са улеснени в това отношение от едни добре направени и услужливо поднесени стандарти от страна на Европейската комисия, защото наистина този етап ние нямаме идея колко конкретни ще са те, до каква степен ще е лесно да се отговори на изискванията им. И отново се насочваме към Марина Стефанова, председател на Българската асоциация на КСО специалистите. Като цяло разбрахме, че за бизнеса ще възникнат така повече задължения. Разходите също ще се увеличават във връзка с отчитането на тази нефинансова информация. Какви са плюсовете обаче, госпожо Стефанова, от оповестяването и какво ще спечели бизнеса? Всъщност, аз може би малко по-рано започнах тази тема или поне я загатнах. Ние говорим за една чисто нова, променена външна среда за правене на бизнес, поне на територията на Европейски съюз. И тя е изцяло политически повлияна от вземането на това кардинално, може би не толкова, как да кажа, впечатляващо решение на първо четене, преди две години може би вече станаха, когато избрахме предишната комисия и темата за въглеродно неутрална Европа беше поставена, до 2050-та беше поставена като първична амбиция на този парламент. От тази гледна точка ние сме свидетели последните две години на изключително бурна техническа работа, свързана с събиране на експертиза, с консолидиране на информация, с трансдисциплинарно партньорство между различните стълбове на устойчиво развитие, икономическо, социално и екологично, за да можем да видим онази цена от 1 трилион евро или долара, разбрави вече тази сума, за мен е непосилна да си я представя,
как да бъде привлечена не само от държавните бюджети, защото ние с такива не разполагаме, но от частния сектор, за да можем да стигнем, да преминем успешно през този преход към нисковъглеродна, зелена и кръгова икономика. И всъщност тук вече сме на темата за това какви са бизнес възможностите. Новият програмен бюджет 22-28 на Европейската комисия е изцяло посветен на зелените инвестиции и озеленяването, отново в кавички, на бизнеса като процеси, като продукти, като дизайн, ако щете, във всичките негови направления. Това означава, че всяко едно търсене на финансова помощ за развитие на бизнеса, на компаниите в следващите 8 години ще бъде пречупено публично или частно през инвестиционните фондове, ще бъде пречупено през постигането на тези цели. И смея да твърдя, че това е на практика и основната тема, мотив и промяна в целия свят, не само на ниво Европейски съюз, поради простата причина, че ООН нарича тези 10 години декада на действието за постигане на глобалните цели за устойчиво развитие. И ние виждаме такъв тип инициативи както в Азия, така и в Южна Америка, за САЩ след новите избори. Отново виждаме активизация на техния пазар и въобще на начина, по който те търсят и гледат и оценяват климатичните промени като риск, като възможност, като политики за адаптация. Така че всъщност, ако ние търсим пари от тук нататък, насочени към инвеститори, дали те са публични или частни, ние не можем да минем без оповестяването на тази информация. И ако нямаме ясни стратегически поставени цели, които са научно обвързани, а не са просто базирани на някакви такива хвърлени във въздуха, необосновани политики, само единствено, защото така са казали конкурентите, и нямаме ясен цел как да транзитира нашия бизнес от настоящия момент към изискванията и нали, потребностите на зелената икономика, то ние оставаме без пазар в рамките на следващите 10 години. Благодаря ви за това включване и финалните думи от адвокат Лидия Шункова в студиото. Ако представителите на бизнеса ни слушат, а това е основната ни аудитория, ще си кажат повече задължения за нас, повече разходи с тази нефинансова информация. Вашето мнение за ползите от това? Ползите... Като цяло аз смятам, че акцента на промените не е някаква полза, която компаниите ще извлекат от това оповестяване. Макар, че като косвен ефект, комисията посочва повишаването на доверието в предприятията, които оповестяват такава информация. Аз съм съгласна, това е така. По-скоро тук тези промени целят да насърчат преминаването, всъщност да улеснят преминаването към устойчива икономика, който е основен приоритет в Европейския съюз в момента. И да стимулират, може би, по-отговорно бизнес поведение, по-отговорно поведение от гледна точка на отношението към екологичните, социални фактори. Така че за мен всъщност ползата, която ще извлекат компаниите, наистина е косвена и не тя основна цел в случая на предлагания нов режим. Благодаря ви много за това участие. Адвокат Лидия Шункова от финансова група Карол и Марина Стефанова, председател.